Tú hazme el de Solid. Tiendo atlet, Shelly, Pets, Shelly, Mosen, Desert, Suanas, Zanafta. Това ми е филтър, който отдева към шнорхела. Свързан с шнорхелът. Това е таблото. Това е дръжката. Тука има. Това е оплет. Това е оплет камиона. Виждаш ли го? Това е лежетката. Това е отгоре. И така. Това е резервната гума на маза. Етай. Хайде, приятели, чао. Тук няма как да ти покажа ли листовете или соли. И така. Айде, чао.